среда. Сега имам още една тема, свързана с онлайн обучението. Предизвикаха се доста бурни коментари по темата. От една страна, едни родители искаха онлайн обучение, други обаче искаха присъствена форма. Дали това е редно да продължи и до края на учебната година? Вече такива възгласи чуваме и гласове. Затова ще говорим заедно с, помогни ми, Цвета Петрова от Фейсбук групата здравейте, Родители за безопасно образование. Цвета, здравейте! Здравейте! Цветина Петрова се казва, но съм част от екипа на Родители за безопасно образование. Всъщност ние инициирахме промяната в закона, която даде възможност на много родители в момента, а и преди локдауна, който се наложи на училищата, да се обучават в електронна среда. Малко лошо ви чувам. Да изясним първо дали наистина е вярно, че искате дистанционно обучение до края на учебната година. И това не е ли много странно да смятате какво ще бъде юни месец или май месец и да сте убедени, че ще е така лошо? Всъщност това, което ние смятаме, че дистанционното обучение трябва да продължи до края на първи срок. Говорим за първия срок. Добре. Да. А не до края на учебната година. Искам да уточня, че за да вземем каквито да било дългосрочни решения, е от основно значение да следим епидемичната обстановка. Не можем да правим такива дългосрочни планове. Трябва да следим какво се случва с епидемията. Да, защото стана странно. Първоначалната информация, която стигна до нас е, че искате онлайн обучение до края на годината, но юни месец е доста далеч, за да правите такива прогнози и планове, разбира се. Разбира се. Какви са мотивите ви конкретно? Какви са мотивите ви конкретно, защото за началните класове е изключително трудно да учат вкъщи? Говорим първи, втори клас. Аз смятам, а и всъщност нашия екип смята, че по-силен мотив от това да опазим живота на хората няма. Защото вече е доказано, категорично доказано, че училищата са един от основните разпространители на коронавирус и те са част от тази мрежа, която се създава. Ако ограничим всяка една от тези вериги, то тогава имаме реална възможност да се справим с епидемичната обстановка, да се справим с вируса. Това е коментирано и казвано. Вие имате някакви основания да смятате, че януари месец веднага ще бъдат върнати децата в клас ли? Затова ли регистрираме активност някаква при вас? Имате опасения? Кажете ги, беше заявката, че след 4 януари част от учениците ще бъдат върнати в класните стаи, а другите, по-големите, ще се редуват. Две седмици присъствено, две седмици дистанционно, което не е решение на въпроса. Вашите деца колко са големи? Аз в случая бих искала да говоря като част от екипа на родители за безопасно образование. Да, просто... Нашите деца... Да, дали те ще се връщат по тази логика на тия съобщения последните? Ние имаме много родители, с които коментираме тези проблеми, тези въпроси. Те са наши деца и са на различни възрасти. И с ръка на сърце мога да кажа, че в нашата група, изобщо сред родителите, има родители на деца от най-различни възрасти, включително на предучилищна възраст. Така че този проблем засяга абсолютно всички. Ще бойкотират ли? Ще спрат ли децата си от училище, ако бъде присъствено, ако има изискване да се ходи в клас? Какви са настроенията? Изобщо не става дума за бойкот, защото с тази промяна в закона, която ние въведахме, родителите имат право децата им да се обучават в електронна среда. Но отново ще кажа, че тук е момента, в който ние трябва да излезем от нашите представи за света, от нашия личен комфорт, да погледнем на нещата по-глобално и да разберем, че когато загиват хора, когато лекарите са на предела на силите си извън него вече, ние трябва да проявим разум и човечност, И да разберем кои са съществените неща. А всъщност по-съществено това да опазим живота на хората няма. Имаше един период, в който министъра на образованието беше делегирал права на директорки на училища, те да преценяват тия медицински въпроси. И това как ви се видя, като компетенция говоря? Дали всяко училище има достатъчно ресурс, включително какъвто и директор да е да преценява обстановката? Защото факт в някои области казваха нямаме почти никакви случаи, в други области беше план много страшно. Над 1000 души на... как беше? На 10 000 за двуседмична база. Да, това решение беше взето. Но ние смятаме, че такива решения, които засягат цяла България и всички хора, трябва да се взимат на централно ниво, защото нека се съгласим, че в училищата няма епидемиолози.
да не говорим, че съществува така наречената открита заболяемост. И още нещо, вирусът не пробира град или село, не пробира училище. И това трябва, тези рестрикции трябва да се наложат, и те се наложиха, и трябва да останат така в цялата страна. Тоест, вие сте против това да се съобразявате с конкретните прагове, които са наложени в областите за заболеваемостта. Дали заболеваемостта е под тези прагове, няма никакво значение. Настоявате да има онлайн обучение до края на първия срок, нали така? Да. Вижте, първия срок не е толкова далеч. Сега ще навлязат и грипните вируси. Настинките, които са свързани с влошаване на времето, как ще се разграничи кой точно от какво заболяване страда в момента, при положение, че много хора не си правят PCR тестове. Да, то има един вечен тук спор и въпрос. Логично ли е пък да се отворят, да речем, ресторанти и барове, пък да продължат да са затворени училищата? Къде сте тук в тая координатна система по този спор? И тук са много категорични. Европа е категорична, европейската наука е категорична, че заведенията, ресторантите, баровете трябва да останат затворени и след празниците. Защото, нека се съгласим, това е въпрос и на дисциплина. От една страна властта, какви рестрикции ще зададе, от друга страна дисциплината. И искам да вметна само, че Европейската комисия публикува становището на ECDC и там са включени препоръки за противоепидемичните мерки в този период. Дори една от препоръките е да се налага вечерен час там, където е необходимо. От нас какво се изисква? Да спазваме мерките и да проявим разбиране. Да, заведенията трябва да останат затворени. И вижте, Франция, Италия, Германия, нима в тези държави хората не биха искали да се забавляват по Коледа, нима те нямат нужда от туризъм, от потребност да се съберат. Да. Разбирам ви, благодарим ви за коментара. Това поражда нови въпроси, по какъв начин се подпомага пък затворения бизнес на изборените от вас места и отваря други конфликтни теми. Такъв е периода, благодарим в който живеем. Благодарим ви, госпожо Петрова. Продължаваме след кратка пауза. Останете с нас.